Втори ден протести след побоя на военен в Пловдивското село Войводиново. Властта свика кризисен щаб. Циганите в България станаха изключително нагли вече. Търпимостта на българското общество се изчерпа. Мразовит ден навън. Температури до минус 20, във влака пък през сняг. Бизнесът прогнозира инфлация и по-ниски заплати заради скъпия ток. Стотици се сбогуваха с актьора Иван Ласкин, изпратиха го с аплодисменти. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте. Напрежение заради побоя над военен в Пловдивското село Войводиново. За втора поредна вечер хората там се събират на протест пред незаконно построени къщи в ромския квартал. В селото са разположени полиция и жандармерия. Там беше и вицепремиерът Красимир Каракачанов. Междувременно двама души бяха задържани за нападението. Методи Владимиров е на мястото. Каква е обстановката там в момента и какво се случи през днешния ден? Разкажи ни. Разумният вариант. Протестът започна преди около час. Защото първоначално хората се събраха пред църквата в населеното място, след което всички хора, които се събраха, доста, между другото, има хора, които идват на протеста тук. Всички тези хора тръгнаха към ромската махала. На практика какво виждате към този момент? Виждате двете коли на жандармерията, които са препречили пътя към ромската махала от едната страна, от другата страна виждате всички протестиращи. Тежко въоръжени полицаи са тук, много полиция, много жандармерия. Всичко това се прави с цел мерки за сигурност, да няма ескалация на напрежението и да няма излишно напрежение, което да се създава сред хората, защото знаете, това е втори ден на протеста. Вече все повече се чуват радикално настроени хора, които казват, ако властта няма правомощие да събори незаконните къщи, ние сами можем да сторим всичко това. Но подробностите от днешния ден обобщаваме сега. Напрежението остава, протестите продължават. Могат да живеят незаконно, могат да имат права, могат да ни прибиват, могат да излизат с кирки, лопати и т.н. подобни. Както мисля, че и аз имам право да излезна с тази бухалка. Кой каквото прави, ще го прави за негова сметка и се сърба последствията после. Взели сме си всички необходими мерки, така че да не допуснем ескалиране на напрежението, да гарантираме сигурността и обществения ред в населеното място. На място беше свикан извънреден щаб, властта обяви. Търпението било свършило. Циганите в България станаха изключително нагли вече. Преди няколко дена напиха полицаи. Преди два дена бият военен. Това не може да продължава повече. И търпимостта на българското общество се изчерпа. Трябва да се действа бързо, да се види и обществото да разбере, че държавата си на местото. Местната власт не покровителства циганите. Аз не знам тук да има римляни или някакви ромеи или друго население. Започнаха и незабавни действия. Иначе са големи герои, сега всички са покрили. Равносметката. Гетото било незаконно. Незаконна до незаконна постройка. Кокошарник до кокошарник. Тук не можеш да прецениш колко са точно жилищата. Издавам заповед за събарене, тъй като е общински терена, и започваме процедура по събарене. Десетки се водели на един адрес, имало и местно енерго. Една къща снабдява цялата махала. За да се справи с проблема, вицепремиерът Каракачанов настоя за законодателни промени. Една от тях – социалните помощи да се обвържат с образованието. Според общината, тук на това място имало около 250 души. След създалото се напрежение обаче, вижте как изглежда ромската махала. Бързо е трябвало всички да напуснат домовете си, за да може да не се стига до ескалация на напрежението. Нападнатият военен ще бъде опериран утре, но няма опасност за живота му. Вече има двама задържани, открити са ключови свидетели и видеозапис. На кадрите обаче не се вижда началото на свадата. Твърденията на пострадалият е, че те са го напсували. Камерата, която сме установили, в един момент се вижда как има блъскане между тях и двамата почват да го налагат. Двамата не се признават за виновни. Нашия военнослужащ е бил нападнат в ударане в главата, след което якито му е обърнато обратно, за да бъде обезопасен, което показва, че тези хора разбират как се вършат подобни престъпления. Прокуратурата ще иска постоянно задържане. Наказанието е до 10 години затвор. Единият от нападателите обаче е непълнолетен и може да се размине с до 3. Периодично хората тук, които се събраха на протест, призовават и кмета да се включи в техния протест, но към този момент протестиращите са сами. Чувате и възгласите на хората, които за втори ден показват своето недоволство от ситуацията, която се разиграва тук. Информация на Методи Владимиров. Благодарим.
България се сбогува с Иван Ласкин. Близки, приятели и почитатели се поклониха пред актьора в столичния храм Свети Седмочисленици. Ласкин загуби битката с болестта на 48 годишна възраст. Тече, всичко тече, времето няма бряг и не влече, няма как. През 1986-та детският сериал Васко да Гама от село Рупча го превърна в най-популярното момче у нас. Васко да Гама от село Рупча тръгва на около светско пътешествие с пробицата лодка. Ако искаш да знаеш, мога да пътувам с океански кораб. Наричаха го лошото момче на българския театър. Винаги директен, с остър език и до болка откровен. По някой път съм избухлив, мога да нагрубя, обаче умея да се извинявам. Съм силен да помагам. И съм слаб да помагам. Иван беше човек с непредолим дори за себе си характер. Страшен приятел. Избухваше много бързо. Човек, който много обичаше България и смятам, че и България много го обичала. Такъв беше честен, прям, казваше и ние това често наричаме скандално. Не. Много боли истината. И повече ще не липсват хора, които казваха истината. Годините на трудната демокрация по един друг начин си отмъстиха заради неговата честност и прямост. Голяма загуба. Да не говорим от хешлашка гледна точка. Една градска легенда, едно момче на купона, беше готино да си му приятел, също като Чочо. Всички мадами, момичета се падаха по него. От всички обаче, Иван избра единствената в сърцето му да бъде неговата любима Алекс. Все едно да те удари светкавица, да те тресне светкавица, е така отгоре ти хопрана се и оживяваш. И това е любовта. Моята любов към Александра, към София и към Люба е кодирана в сърцето ми, аз не я управлявам. Още един символ на поколения българи си отиде. Много умно момче беше, много талантлив. Се надявам хората да го запомнят. Хората да имат усещането, че във времето, в което са били те, е имало един човек с свое собствено мнение, на което е държал. Лека му пръст. Тази нощ беше най-студената за тази зима. На места температурите паднаха до минус 21 градуса. Според официалните данни на Националния институт по метеорология, най-студено тази сутрин е било в Кнежа. В Севлиево е било минус 19, в Смолен минус 17, в София и Кюстендил минус 13 градуса. На места в Родопите и Пирин температурите през нощта бяха под минус 21. За студовете и дали да чакаме зимни рекорди от нашите репортери, първо към Благой Бекриев и замръзналото село Проглед. Добър вечер! На много места днес у нас бяха измерени рекордните минус 21 градуса. В Чепеларското село Проглед, в което се намирам в момента, тази сутрин в 8 часа, термометъра закова точно на минус 21. Хората в селото се притесниха, въпреки че са калени да издържат при тежки условия, защото именно при ниските температури се пукат тръбите на водопровода, получават се и много аварии в електрическата мрежа. Ледените температури сковаха живота в родопското село Проглед. През целия ден улиците в селото останаха пусти, а хората не излязоха от домовете си заради студа. Обувки, грайфери, нали, грейки, хубави дрехи, шапки задължително. Ако си без, ти измръзват ушите, краката, ръцете. Не, защо не ви откриваме в кметството? Е, кметството е... Парното ми изгоря. Ми доста е студено там. В Чепеларското село Проглед хората се запасяват с дърва още от лятото, като семейство Василеви. Нашето спасение е печката на топло. С нея се топлим, на нея готвим. И всичко, каквото се налага на печка, е да се готви. Приготвили сме и печка на газ, ако трябва. Ако няма ток, ще има газ. Няколко населени места в Родопите днес за кратко останаха без ток, заради обледени проводници. В много магазини сутринта хлябът не пристигна. Мария разчита на зимнината, защото знае, че зимата в планината е тежка. Ако имам всичко, което ми е необходимо. От свинско за зеле, от печени чушки, лютеница, зелен фасол, бамия, компот от всякакви неща. Това е бидона, с който частично сме се заредили с вода за най-необходимите нужди, които могат да последват от някакво замръзване. За да не замръзнат чешмите,
Много къщи хората са пуснали водата да тече. Ниските температури създадоха и главоболие за шофьорите. Много коли имаше, дето не можеше да запалят. Закъсняха сигурно и за работа хората. Сигурно, предполагам. Заради студа тази сутрин, училищният автобус в смолянското село Търън не е могъл да запали, а в професионалната гимназия в Неделино часовете са били намалени. Минус 21 градуса бяха измерени сутринта и в Добринище. Много е студено, верно е. Е, с озор да вървим, много трудно се ходи. Добре, вие не сте виждали студ. Колко е сега? Минус 20. Ми добре. Да, да. Ми не яви, че само грешам, порижа. Следващите дни в Смолянско също се очакват с много ниски температури. Лекарите препоръчват на хората, които имат сърдечни и хронични заболявания, при тези минусови температури навън да не излизат. Информира Благоя Бекриев. Благодарим. А в пика на студа стотици останаха безпарно в София. Часове наред нямаше топлоподаване в част от центъра на столицата, както и в няколко сгради в кварталите Иван Вазов и квартал Красна Поляна. Причината е спукан топлопровод. В следобедните часове парното беше отново пуснато. На фона на тези температури, сняг във влак. Зрители ни изпратиха видео, на което се вижда заскрежен вагон по линията Варна-София. От железницата отричат да имат информация за навявания. Разказват Василена Гръбчева и Румен Бахов. Госпожица Валерия Йорданова, която току-що пристигна с влака от Враца. Да, точно. Как беше във влака? О, много чудесно. Същите условия, както е и тук в момента, заснежено, влака пристигна с 35 минути закъснение и условията там бяха просто покърдителни. Валерия Йорданова се качва във Враца на бързият влак Варна-София. По думите и студът е не само между вагоните, но и в самите купета. Не сме имали в този влак оплакване от нито един пътник за това, че вагона е студен. Възможно е на платформата на вагона да има сняг, а вътре в купета температурата да е нормална. От българската държавна железница обясняват снеговалежа във влака с открехнатата външна врата и отворената междувагонна, останали незатворени от качващите се пътници. Имаше ли човек, на когото да се оплачете? Ами имаше кондукторка, която попитахме защо не е топло във влака и тя каза, че не знае и че тя няма какво да направи. Има вагони, в които е по-топло, но ние сме оцелили просто такъв, в който е малко по-студено. Често ли има такива гледки във влака? Сняг? Не, за тази година не е пръв случай. Но приемате, че проблеми има, въпреки че да, няма сигнал. Всички положения. Всички положения не е нормално да е това състояние. Мерките, които от железницата смятат да предприемат, е засилено внимание на превозните служители, които следят за отворени врати. Но ще продължат ли студовете? Да чакаме ли още сняг? Прогнозата сега от Гергана Малкоданска, която е навън на студено. Гери, здравей! Здравейте! След поредицата от мразовити сутрини, от утре трябва да се подготвим за обилни снеговалежи. Сняг ще завали в Западна България още преди обяд, но най-интензивните валежи ще бъдат в вечерните часове, като очакваме в западните и планинските райони да се трупа нова снежна покривка от порядъка на 5 до 10 см в сила и код жълто. Опасно ще бъде времето и в Източна България утре, където очакваме да вали комбинация и от дъжд, и от сняг, а това ще доведе до условия за образуване на поледици. Предупреждение и за планините, където в следобедните часове в източните масиви се очаква вятърът да бъде бурен. Ще вали както в сряда, така и в четвъртък. Спиране на валежите очакваме през нощта срещу петък. Сутрините ще останат мразовити, а дневните температури през следващите дни ще се повишават и те ще са от порядъка между 0 и 5 градуса. Гергана Малкоданска, казано с други думи, една нормална бяла зима. Но ниските температури навън са опасни и за хората, които пък няма къде да живеят. У нас без дом се оказва с хиляди. За да оцелеят в студа, в страната работят десетки приюти или пък центрове за временно и за кризисно настаняване. Те са из цяла България. Да видим къде са разположени. В столицата, в София, центровете са 5, в Пловдив има 2. Варна 1, Бургас 1, Русе 1, както и в Благоевград още 1. Заради ниските температури, кризисният център за бездомни в София работи денонощно, а мобилни екипи на общината патрулират и прибират нуждаещите се по улиците. Как минава една работна нощ в този център, разказват Кристиян Попов и операторът Кирил Караджов. Колега, имаме 4 адреса днеска.
нощта срещу вторник, малко преди полунощ. В момента температурата на въздуха е минус 8, като се очаква тази вечер да падне до минус 12. Валери Петров е социален асистент в Центъра за кризисно настаняване от 3 години. Той е част от екип, който патрулира всяка нощ в София. Работата го среща с много тежки съдби. Много хора вече са отказали от живота. Тя ги дели един сън от ада, да си говорим истината. Излиза на студа, ходи по кофите, проси, друг живот нямат. След три адреса, на които няма бедстващи хора, мобилният екип открива бездомен човек на една от спирките на метрото. Ще ви извозиме до кризисния център в захарна фабрика. Димитър е от 6 години на улицата, без доходи. Въпреки, че е работил над 37 години, не му достигат 3, за да се пенсионира. Живее в химическа туалетна и се храни от кофите за буклук. Да, но ви, как да ми е спена масъл, шик? Е, тук имат две торби с храна, пак ми откранаха. Ще останете ли в центъра по-дълго? Ако ми дадат работа, нещо да чиста, нещо да... Искам да работя. Освен да работи, той има още една мечта. Мечтая за... да отида на концерт на Deep Purple. Затварям. Аре, човек е премръзнал. Така в кризисният център се оказва и Лазарин Деянов, който вече седмица е под грижите на специалистите. Мобилният екип ме намери след като ми беше приушено и бех паднал на улицата. А ако не бяха хората от кризисният център, какво щеше да се случи с теб? Щях да загина от студ. Ние не можем да оставим човека на улицата и на студа. Почти всеки път, когато са излисали, са водили някой, който е имал нужда от грижа. И това беше всичко за днеска. Един човек вече е на топло. Чао. Още сняг и лошо време се очаква в Европа до края на седмицата. В Алпите ще паднат още 50 см само за 24 часа. Силен снеговалеж ще има в Чехия, Полша, Швейцария, Австрия, Германия, а на някои места ще бъде придружен и с бурен вятър. В Югоизточна Европа температурите ще се задържат ниски, като още сняг ще вали и в Турция. Заради навявания в Истанбул много полети закъсняваха. Училищата в традиционно топлата Анталия останаха затворени днес заради снеговалеж. Предупреждение за опасно време е издадено и за Великобритания, където температурите ще паднат до рекордно ниски стойности. Извънредна среща на Дондуков 1 заради поскъпването на тока за бизнеса. Опасенията на синдикатите и работодателите са, че това ще доведе до скок в цените на стоки и услуги, дори до фалити на предприятия. Какво решиха на срещата си властта, синдикатите и бизнеса? Сега от Лора Инджова. Слушаме те. Добър вечер. Две неща станаха ясни след тристранния съвет, който се проведе днес в сградата на Министерския съвет. А именно, първо, държавата обяви, че цените на енергийната борса у нас са най-ниски в региона. Финансовият министър също защити работата на енергийната борса. Не така обаче изглежда ситуацията за бизнеса. Те определиха като ненормална. В същото време и работодатели, и синдикати настояха за спешни мерки и по-строг контрол от страна на енергийния регулатор. И работодатели и синдикати са на мнение. Нужни са спешни мерки и по-строг контрол от страна на КЕВР при формиране на цената на електроенергията. Производителите ще пренесат това увеличение върху крайните цени на своята продукция. Там, където това не е възможно поради международната конкуренция или поради вътрешната конкуренция, ще доведе до ограничаване на тяхното производство. И при всички случаи до ограничаване на ръста на възнагражденията. Ние продължаваме да мислим, че регулатора има и може да има по-активна роля на свободния пазар. Определено на борсата има странни ситуации. В същото време енергийният министър контрира. Това, което показва анализа, е, че цените, които се формират на българската електроенергийна борса, са най-ниски в Европа, което смятаме, че така дава възможност и българския бизнес да работи наистина в една конкурентна среда. И трите страни се обединиха, че разговорите тепърва предстоят. Синдикатите настояват на следващите разговори да присъства лично и премиерът Бойко Борисов. А след тричасова дискусия в Министерския съвет дойде и новината. Още утре на заседанието на кабинета министърът на икономиката ще предложи отлагане с 6 месеца на промените в закона за горивата, срещу който протестират малките търговци. Целта ни е през това време с всички заинтересовани страни
да проведем разговори, които вече са започнали, и наистина да подготвим един закон, който ще създава наистина възможност за конкурентност в този сектор. Това, което всички заинтересовани страни казват, е, че такъв закон трябва да имат. Преди дни търговци на горива обявиха своята готовност за протест с жълти жилетки, несъгласни от новите изисквания за дейността им, а именно 20 000 лева за търговци на дребно, до 1 милион лева за собственици на данъчен склад и 20 000 лева банкова гаранция за всяка бензиностанция. Междувременно омбудсманът Майя Манолова обяви, че ще даде на Конституционния съд законът за горивата. Информира Лора Инджова. А изборът на нови изтребители е на ключов етап. Утре правителството ще придвижи процедурата към парламента. А от депутатите се очаква да разрешат преговори първо с Съединените американски щати. Белина Сашева работи по тази тема и очакваме още информация. Добър вечер. Договорът за нови изтребители за авиацията е далеч от подписване. Но след месеци разговори, анализи и сравняване на оферти, вече се очаква военни политици да се придвижат към напредък нататък. Препоръчаха първо да се говори с американците за избор на нов боен самолет F-16. Това е боен изтребител, който щатите предлагат с пълно въоръжение, обучение на пилоти, оборудване и поддръжка. Това обаче по американското законодателство може да стане само след започване на преговорния процес, а по българското законодателство този процес може да започне само след разрешение от парламента. Инвестицията, която България е готова да предложи за нови изтребители за авиацията, отдавна е планирана. 1 млрд. 800 млн. лева. И това важи за поне 8 бойни самолета. До две години да получим първите от тях. Черно на бяло, това са част от ключовите изисквания на България, а условията и предложения на компаниите, които искат да модернизират авиацията ни, и политическите коментари, събрахме с Таня Иванова. Правителството изстрелва конкурса за изтребители на следващ етап. Само, че не може да стреля без парламента. Затова утре ще му предложи конкретно да разреши подготовката на проектен договор и да преговаря с щатите за F-16. Втория от трима кандидати, шведската компания Saab, реагира. За нас е изключително учудващо. Каква е мотивацията на българското правителство да не продължи преговори минимум с две или с три от страните, за да търси това подобряване? Защото ако продължи преговорите с нас, те могат да търсят допълнително подобряване на нашата оферта. От американската компания Lockheed Martin обясниха за нова, че щатите ще са гъвкави в договарянето. И офертата им включвала пълно оборудване, обучение, оръжие, накратко нищо скрито. И нищо, което да води допълнителни разходи. Сроковете, които няколко пъти бяха обсъждани като проблем за американската оферта, според фирмата производител на F-16, ще бъдат договаряни. Ако не стане с щатите, вече обяви военния министър, ще се продължи с шведите, които предлагат Грипен. В края на декември те подобриха офертата си и са готови да ни предложат 10 вместо 8 самолета. Спекулация било липсата на въоръжение в тяхното предложение. Това включва въоръжението и подобренията в инфраструктурата. Нашата цена е значително под бюджета, така че въоръжението, което се изисква спрямо процедурата, може да бъде закупено без никакъв проблем. В скъпия държавен проект за нови изтребители отдавна се намеси политиката. С намеци между Министерския съвет и президентството, между управляващи и опозиция. Кое е по-добре? Да купим нещо сериозно, силно, което ще може да ни върши работа, да защитава страната? Или е така си правим дребни политически сметки, защото някой му се идвало на власт, пък не му харесвали американските самолети? Съжалявам. В проекта на правителственото решение, който утре ще бъде обсъден и евентуално прият, кабинета иска от парламента да позволи отклоняване от изискванията. Има се предвид финансово, т.е. цената за изтребителите да е друга. Не е ясно дали по-висока или по-ниска. Давате ли си сметка какво искат от нас? Народното събрание да разреши на правителството да не спазва решението на Народното събрание, много пъти са нанасили удар по правовата държава и парламентаризма в България. Но това е дъното и края. Затова опозицията нямало да одобри преговорите за F-16. Колегите какво предлагат от БСП? Да се спре процедурата ли? Нямало да гласуват против? Не е ясно. Каква е алтернативата? Да се върнем 10 години назад и пак да почнем? Кога ще бъде модернизирана българската авиация? След 100 години, когато ще разработим съвършенните критерии. Критериите за нови изтребители, съвършени или не, ще бъдат обсъдени и утре в Министерския съвет. С признанието на държавата, че сроковете, които България сама си е поставила, се бавят.
Междувременно, администрацията на президента Тръмп обяви, че приветства плановете за модернизация на българската армия и избора на нов изтребител. Това съобщават от американското посолство у нас. Съединените щати очакват да работят с българското правителство по окончателните параметри за продажба на F-16, така че да отговарят на бюджетните и оперативни изисквания на София. И още от деня Десислава Иванчева и Биляна Петрова остават под домашен арест. Това реши на закрито заседание специализираният апелативен съд. Двете бяха освободени на 22 декември след 8 месеца задържане. Репортаж на Десислава Георгиева. Без белезници и охрана за първи път Десислава Иванчева и Биляна Петрова влязоха в спецсъда през централния вход. Много скоро излезнахме от арест и бяхме, както се казва, в деветия кръг на ада. Кръг, в който Иванчева и Петрова твърдят, че са били заплашвани. Любимия ми съвет от надзирателите, нали знаеш, от затвор се излиза, от гроб не се излиза. Затова се надяват да не ги върнат там. Ами, притеснено ни е. Твърдят, че са невинни, а случилото с тях било за урок на гражданското общество. Тази година има избори и една от целите беше да се провали гражданското, да бъде направено така, че този пример да не е заразен. Днес специализираният апелативен съд потвърди мярката им домашен арест, тъй като делото беше в по-горната инстанция, заседанието беше отложено. На следващото ще се слушат специалните разузнавателни средства. Тях Биляна Петрова открила несъответствие. Това е много известният случай, когато един клас последва своята учителка. Изречението беше казано точно това. Не искам децата да ходят в центъра, нали? Всъщност какво е записано? Не искам 10%, аз казах не искам децата в центъра. Именно заради съдържанието на специалните разузнавателни средства на повторен разпит е призован и основният свидетел по делото Александър Ваклин. В разговор между него и неизвестен човек се споменават думите оферта, специализираната прокуратура и 15 000 лева. За новините на Нова, Десислава Георгиева. Убийство в Стара Загора. 25-годишна жена стана поредна жертва на домашно насилие. Снощи е била наръгана от 65-годишния си съпруг в семейното им жилище в старозагорския квартал Железник. Двамата имали дете на 8 месеца, което след трагедията е под грижите на социалните служби. Семейен скандал или ревност са сред основните мотиви за убийството. 65-годишният мъж е арестуван. Превозвачите излизат на протест в Брюксел на 10 януари. Причината – гласуването на пакета мобилност от Комисията по транспорт в Европарламент. Исканията на бранша са комисията да отхвърли предложените поправки, засягащи командировките на шофьорите, връщането до страната на всеки 4 седмици и нощните им почивки. След като обиколиха всички институции, два дни преди протеста в Брюксел, превозвачите стигнаха и до Министерския съвет, и до президентството. Искам да изразя своята абсолютна подкрепа към вашите искания, към предприятите от вас действия и намерение за справедливи протести. Според президента, промените в европейските правила за превозите били грубо нарушение на европринципите за свободния пазар и движението на стоки. А от БСП добавиха критики на национално ниво. Смятаме, че правителството на Бойко Борисов проспа възможността да защити българския национален интерес и обрече българските транспортни фирми. Като председател на съвета на Европейския съюз, докато така се прегръщаше, потупваше в името на пиара с европейските лидери, зае следната позиция. България като председател не може да взема страна и трябва да се държи неутрално. Господин Румен Радев, два дни преди гледането на всички тези пакети, които са свързани с мобилността, той заявява, че държавата ни се е провалила. А госпожа Корнелия Нинова имаше пък смелостта да заяви, че нищо не е направено от страна на правителството за тези две години, както българското правителство, така също и всички евродепутати успяха да не позволят този пакет да влезе в сила. Според превозвачите, пакетът мобилност цели закриване на транспортния бранш в България. Ще се създаде конкурентно предимство в страни, регистрирани извън Европейския съюз. Това ли е целта? На 10 януари пред Европейския парламент щяло да има 600 души и 11 камиона. Към тях ще се присъединят транспортният министър, евродепутати и депутати. За новините на Нова, Наталия Герджикова.
Тема с продължение. По неофициална информация, либийски пратеник е разговарял с дипломати във външното ни министерство, а целта му е да убеди българската държава да се намеси в случая с либийския танкер, който се оказа преименуван и чийто екипаж беше свален от борда. Либия определя случая като пиратство. Казусът възникна, след като на плавателния съд се качи частен съдебен изпълнител, заедно с гранични полицаи и служители на морската ни администрация. Той представлява българска фирма, на която либийската държава дължи пари. Върховният административен съд обяви, че корабът е държан незаконно и трябва да бъде освободен. В писмо до медиите, новите собственици, компанията Булгар Геомин, определят случая с либийския кораб като частен и като законосъобразен. Турция е готова за нова военна операция в Сирия. Това заяви президентът Реджеп Ердоган. Той обеща да се бори с сирийските кюрди по същия начин, по който воюва и с джихадистите от Ислямска държава. Изказването на Ердоган дойде при посещението в Турция на американския съветник по национална сигурност Джон Болтън. Преди време Болтън беше остро критикуван от Ердоган заради изявлението, че Анкара трябва да се съгласи на споразумение за защита на кюрдите. Сирийските кюрди са ключов партньор на Вашингтон и бяха в челните редици на фронтовата линия в битката срещу джихадистите. Болтън направи сериозна грешка. Бъркай всеки, който си мисли, че ние ще направим компромис. Тези, които са част от коридора за терористи в Северна Сирия, ще получат необходимия урок. Няма разлика между ПКК, силите за защита на народа, Кюрдския демократичен съюз и Ислямска държава. Пребиха депутат на улицата в Германия, народният представител Франк Магнице в болница с сериозни наранявания. Депутатът от крайно дясната алтернатива за Германия бил нападнат на централна улица в град Бремен. Трима маскирани са го ударили по главата, след като паднал продължили да горитат, а работник от строеж наблизо се е намесил и е спасил Магниц от още по-тежък побой. Алтернатива за Германия разпространи снимки на лежащия в болницата депутат и нарече атаката опит за убийство. Полицията каза, че смята нападението за политически мотивирано. Шокиращ случай на сексуално посегателство потресе Съединените щати. Млада жена, която е в кома от над 10 години, изненадващо роди бебе в хоспис в Аризона. Властите разследват случая, а родителите на останалите пациенти в институцията настояват за отговори. Раждането на едно дете обикновено е най-радостната вест. Не и в хоспис Хасиенда, където тази новина изпълва пациентите и техните близки с ужас. Сърцето ме боли. Не мога да спя нощем. Тревожа се, че това, което са причинили на това момиче, може да се е случвало и на моя син. Според официалния уебсайт, в хосписа могат да бъдат настанени 58 души. Повечето от тях изцяло неподвижни и с тежки мозъчни увреждания, като дъщерята на Питър Кинг, Тери. Тя беше под душа, чух, че извика. Беше получила гърч, не можеше да говори, да се движи. Тери е 2 на 13. Осложненията от западно-нилска треска я приковават завинаги към леглото. Лекарите препоръчват на семейството хоспис Хасиенда. Не след дълго обаче те решават да я приберат у дома. Казах си, Боже Господи, Тери беше точно там. Не съм очаквал, че нещо чак толкова отвратително може да се случи там. Но честно казано, не бях изненадан. Бивши служители на институцията разказват за предишни инциденти с участието на персонала. При един от тях група медицински сестри са заварени да обсъждат вулгарно половите органи на пациент в безпомощно състояние. Бедният човек просто е лежал там и не е могъл да каже каквото и да било, нито да се защити. Обсъдихме дали да докладваме случая, но директорът удари с юмрук по масата и каза: не, никой няма да докладва нищо. Днес същият този директор, който заема поста повече от 30 години, вече е подал оставката си. В хасиендата на ужасите доскоро камери липсват, но след инцидента мерките за сигурност са затегнати. Мъжете от персонала вече нямат право да са в стая на пациентка без присъствието на трети човек. Доверието определено е разрушено. Така и не става ясно как никой от персонала не е разбрал за бременността на пациентката. Разследващи от Флорида разказват и за други подобни посегателства, при които виновникът е уличен с ДНК. Тест. Разследващите трябва да съберат ДНК доказателства от жертвата и да опитат да идентифицират нападателя по този начин. Не можем да проумеем как подобно нещо може да се случи, а днес всички да си мълчат и да не ни дават никаква информация. От хосписа обявиха, че съдействат на разследващите за откриване на насилника. А каква ще е съдбата на новороденото, все още не е ясно.
Връщаме се обратно у нас, където изграждат мини-парк в центъра на София по трамвайното трасе между руски паметник и площад Македония. Това планират от общината. Затревени релси, пешеходни пространства, велоалея и малки площадчета трябва да заменят паркоместата и прашните павета. Шум, прах и обширен паркинг. Така изглежда трасето, което свързва руски паметник и площад Македония. В момента това е само транспортна връзка за трамвай и автомобили. Аз лично живея точно от страната към булеварда и се чува постоянно шума от трамваите. Като цяло харесвам да живея в центъра, но точно тези неща, шума, мръсотията са нещо, което ме кара да се преместя някъде другаде. Се надявам, че ще се промени. За промяна озря и общината. След като ремонта на трамвайното трасе се отложи и сега има нова обществена поръчка, главният архитект реши да превърне дефекта в ефект и на мястото на асфалта да се появи зеленина. По средата е предвидено преминаването на трамвайното трасе в една зелена трамвайна линия. От двете страни идеята е да се разположат зони, в които да има места за велосипедисти и пешеходни зони, в които пешеходни зони с едни малки такива уширения ще се даде възможност за създаване на едни пространства, които да се ползват като зони за почивка, за детски площадки. Още от плановете на общината, тези автомобили, които в момента са паркирани под 45 градуса, отиват успоредно на булеварда, а от тук до руски паметник ще има дървета. Как да изглежда мястото, общината е поверила на архитекти, които са работили по реконструкцията на Шанзелизе. Стойността на проекта е около 40 милиона лева и се очаква търгът да е оспорван, така че за реализация може да се говори едва през 2020. За новините на Нова, Ивета Шилигарова. Бейби Бум, столичния зоопарк. През миналата година в Софийската зоологическа градина са се родили рекорден брой бебета. Кои са най-новите попълнения? Сега от Марина Малашева. Столичният зоопарк може да се похвали с 139 новородени. Бебетата се появяват на бял свят в годината, в която зоологическата градина, която е и най-голямата и най-старата на Балканския полуостров, навърши 130 години. В сравнение с 2017, през 2018 са се родили повече бебета животни. Сред тях има антилопа, кенгуру и елен. Най-малкият обитател на зоопарка е тази женска антилопа. Тя се ражда само преди няколко седмици, а майка й бди над нея като орлица. За разлика от всички негативни демографски, статистически данни, които излизат за раждаемостта в България, в Софийския зоопарк може да се похвалиме с повече бебета. Сред най-новите попълнения са сурикат, елен лопатар, кенгуру, както и ценни и редки видове, като египетските лешояди. Има и животни, които за първи път се раждат в Софийската зоологическа градина. За много видове ние полагаме специални усилия за тези размножителни успехи, защото тези животни са застрашени и всички зоологически градини полагат усилия да увеличат броя на индивидите, отглеждани в плен, т.е. да се поддържа един резерв. Затова и създаването на потомство в зоопарка винаги е планирано. Има обаче и видове, които няма как да се здобият с наследници. В забранения списък са кафявата мечка, вълка и лъва. Нямаме визия къде тяхното поколение да бъде настанено. А когато става въпрос за условия, не са за подценяване и прекалено ниските температури, които не се нравят не само на хората, но и на животните. Правим всичко възможно да им създадем условия и добри температури, така че да си преживеят зимата нормално. Една част от тях дори не искат да излизат на снега. Най-капризни се оказват слона, носорога и хипопотама. Не липсват и смелчаци, които не се плашат от минусовите температури. Авантюристи, опортунистично настроени, като камирите ни, които без проблем си се разхождат и си похапват от снега. Освен, че правят нови планове за бебета, през тази година от Софийския зоопарк ще работят и за подобряване на местообитанията им. За новините на Нова, Марина Малашева. Така завършваме. Приятна вечер. Лека вечер. Какво още ще се случи? Късните новини в 23.30. С Надежда Узунова.